Президентът Румен Радев, който е на официално посещение в Обединените арабски емирства, отдаде в Абу-Даби почит пред мемориала на загиналите при изпълнение на своя дълг. Българският държавен глава е в Обединените арабски емирства по покана на президента на страната и емир на Абу-Даби, шейх Мохамед бин Заед Ал Нахаян. В рамките на посещението, в присъствието на двамата държавни глави, ще бъде подписан меморандум за стратегическо партньорство между България и Обединените арабски емирства, както и други двустранни документи в различни сектори. Предвижда се и провеждане на бизнес форум с участието на наши компании, организиран от Търговската камара на Абу-Даби.